Небесният корабокрушенец, Емил Налиган. Преведено от френски. Налиган е легендарен. Квебекският народ сам по себе си е своеобразна мечта, въображаема, макар и реална, несигурна, макар и упорита, и в крайна сметка, кой знае, може би спасена, може би изгубена, съществува връзка между тези две легенди. Нужно ли е да напомняме, че канадско-френската литература има едва 2 века съществуване, че тя едва е излязла от детството си, все още бедна на литературни величия, тя притежава едно, което образцово въплъщава собствената им младост. Това величие е Емил Налиган, юноша на 17 години, почти дете, но чрез трагично преобръщане на естествения ред, на тази пълава възраст, която според Босюа се каше създадена единствено за радост и удоволствие и която разпъва плътна навсякъде към надеждата, Налиган вече не се надява на нищо, той е в дрейф, черна ми е душата, накъде вървя, де съм, надеждите и в леда са застинали. Норвегия нова сам, студен, безмълвен дом, откъдето светлите небеса са се изгубили, и не само в тези стихове, под въздействието на някакво мимолетно разочарование, той изпитва това разумагюсване, то пронизва целите му. Poésie complète. Пълни поезии, благородни мечтания на един прокълнят ангел, останал чужд на компромисите, които животът налага. Прокълнатият ангел. На една знаменита снимка този танък ученик с бледо лице и рошева коса очарова с големите си течни, безкрайни очи, очи, които се променяха, които разбираха, които мечтаха. Той ходеше с изцапани с мастило пръсти, с разхвърлена редингота и сред всичко това, с горд вид. Чудато момче е това, казваха едни, малко позор, смятаха други. Но неговата гордост беше само фасада, зад която се криеше една раздразнена чувствителност, то преливаща от ентусиазъм, то потъмняла от свирепа и заплашителна меланхолия. Царството е на горчив смях и на ярост. Да знаеш, че си поет и обект на презрение, да знаеш, че имаш сърце, без разбиране, без утешение, разбран само от луната и бурите в тяхната свирепост, обкръжаващото неразбиране и нощните бдения, прекарани в писане на трескави стихове, където още тогава, сред блестящи черти, лудостта показваше отвратителния си нокът, в крайна сметка подкопаха преждевременно здравето му. Той умря 2 пъти. Първо, интелектуална смърт или лудост на 19 години, после, телесна смърт на 57. Смехът и риденето. Няма съмнение, че Налиган страда жестоко от това неразбиране. Той, който мечтаеше само за Париж, твърдеше, че стиховете му един ден ще отлетят до там, за да се върнат като красива книга. Подобна амбиция, младежка и пламенна, представляваше лесна плячка за злонамерената критика. Най-яростната атака дойде от Le Monde illustré. илюстрираният свят, от перото на някакъв случайен журналист на престои в Монреал. De Marchi. Или De Marquis. чието име историята е забравила. С лесна ирония и дребнава ограниченост този цензур се подигра с оригиналността на юношата, стигайки до там да му предложи с тон на съчувствие да напише една малка теза в обикновена проза, за да докаже заслугите си, като коварно добави, защото ние насърчаваме младите писатели. Дълбоко наранен, Налиган не закъсня да отговори на паметната сесия на Монреалската литературна школа на 26 май 1899 година. Тази вечер, изправен срещу своите хулители, тези мъже с мрачни чела, които презираха живота му и отблъскваха ръката му, младежът се надигна, с развяна грива, с пламнел поглед. Той изрече на един дъх острата си реплика. La romance du vin. Романс за виното, която не кара зелата да полудее. Това беше едновременно неговият триумф и неговото сбогуване. Камбаните изпяха, вечерният вятър уха сладко, и докато виното струи във весел порой, толкова сам весел в звънкия си смях, тъй ярко, тъй ярко, че в ридания ще избухна свой. Le vaisseau d'or. Златният кораб. Продукт на една невероятна алхимия, Налиган се оказва близък до почрез макабреското, до ередия чрез изящния си стих, до Нервал чрез онирическите си носталгии, но също и до Роденбах чрез мъглите и до Шопен чрез музиката на душата. Той култивира с гордост неврозите си, признавайки, ще умра луд, като Бодлер, под напора на някаква натрапчива мечта, на някаква доминираща идея, той се устремява към абсолюта с цялото усилие, цялата кръв на душата, което кара Луи Дантен да каже, дори да приемем, че човекът и творбата са само скица, трябва да признаем, че това е скица на гений. Тази скица на гения има плашещата осъзнатост на това, което древните наричаха на латински Ватес. гадателят, ясновидецът, пророкът,
Поетът, вдъхновен от боговете, Роже Фурние споменава ужасяващия момент, в който артистът вижда своя край, преди да го преживее. Това предчувствие се въплъщава в Le vaisseau d'or. Златният кораб, най-символичният му сонет. В него Налиган рисува великолепието на един триумфален кораб, изваян от масивно злато, плаващ по непознати морета, но тази славна картина е там само за да бъде унищожена. В трагичен обрат корабът се блъска в скала и потава, оставяйки само богати останки. Читателят разбира тогава с ужас, че става дума за самия поет, пророкуващ собственото си корабокрушение. Какво ще стане със сърцето ми, изоставен кораб? Уви, то потъна в бездната на съня.